Без съмнение, горските екосистеми са белите дробове на планетата, а състоянието им в глобален аспект може да се отчита като своеобразен показател за здравния статус на нашия дом – Земята. Уязвимостта на горите от глобалните климатични промени и резултатите от човешка дейност отдавна би трябвало да са активирали в колективния ум на човечеството сигнална лампа за драматичните обрати, които обозримото бъдеще ни подготвя. Защото без гори светът би се превърнал в пустиня. В световен мащаб горите покриват около 9,5% от общата площ на планетата или приблизително 30% от площта на сушата. В тях е концентрирано над 90% от цялото континентално биоразнообразие. Дървесината от горските екосистеми е основен източник на енергия за много общества. Именно интензивната горска сеч за производство на енергия през последните 200 години постепенно променя облика на планетата и превръща горите в все по-трудно възобновим енергиен ресурс. В България към началото на 2012 година, по обобщени данни на Министерство на земеделието и горите, горските площи заемат 37,4% от територията на страната ни. Българските гори са уникални и изпълняват подчертана екологична роля. Те поддържат около 85% от количеството на водния отток и съхраняват над 80% от защитените растителни и 60% от защитените от изчезване животински видове. 4% от растителните видове в тях са ендемични. Наред с това, българските гори са важен климатообразуващ фактор и защита срещу ерозия на почвата и ураганни ветрове. Традиционните за страната ни горско стопанство и горска индустрия са изправени пред сериозни предизвикателства и въпроси, които изискват дългосрочно решение. Най-съществени от тях са ефективността при планирането на управлението и устойчивото ползване на горския фонд, високият дял на незаконния дърводобив, слабото залесяване, свръхексплоатацията на горите, унищожаването на естествени стари гори, опожаряването на горски площи, което в много случаи се предизвиква и умишлено. Според експертен анализ на Световния фонд за дива природа в България, към 2012 година годишният обем на незаконната сеч възлиза на 2,4 милиона кубични метра, при общ обем от 6,9 милиона кубични метра добита дървесина. Съотношението показва, че над 1/3 от дърводобива в страната ни е в резултат на нерегламентирани действия, от които сивият сектор в горското стопанство генерира над 100 милиона лева годишни приходи. Една от възможностите за ограничаване на тази тревожна статистика е намирането на алтернативни източници за добив на дървесина за индустрията, както и ограничаването на добива на дървесина от местни видове за нуждите на енергетиката, чрез контролирано отглеждане на плантационни насаждения от бързо растящи дървесни видове и енергийни култури. Интензивното обезлесяване на горски територии е само върхът на айсберга, застрашаващ екологичното равновесие. Изсичането на гори отключва множество последици, които са съдбоносни за екосистемите и здравето на човека. Той е основен фактор за трайното нарушаване на екологичното равновесие в много региони, а също и за нарастването на броя на застрашените растителни и животински видове. Обезлесяването е и сред основните причини за увеличаване процента на почвената ерозия, водна и ветрова, която предизвиква ежегодното опустиняване на големи площи. Изсичането на горски територии води след себе си нарушаване на кръговрата на водата и засушаване на големи територии. Става причина за промени в климата, редуциране на валежите, промени в циркулацията на въздуха и така нататък, което се отразява върху количеството и качеството на добивите от селско-стопански култури и ефективността на агробизнеса. Особено негативно е влиянието на обезлесяването върху пчеларството.
Макар че според обобщената официална статистика се отчита леко нарастване на горските площи у нас през последните няколко години, става дума предимно за самозалесили се млади гори от не толкова ценни местни видове, заели необработваеми изоставени площи. От друга страна, показателен за общото състояние на горския фонд е фактът, че за период само от 5 години горите, създадени в резултат на планирано залесяване, са намалели трикратно – от 4500 на 1500 хектара. Тази не особено оптимистична картина по отношение на състоянието и бъдещето на горския фонд изисква търсенето на различни, ефективно работещи схеми за неговото опазване и устойчиво ползване, включително чрез алтернативни подходи, които индиректно могат да окажат благоприятно влияние върху неговия статус. Един екологосъобразен и икономически рентабилен алтернативен подход е контролираното плантационно отглеждане на бързо растящи дървесни видове за добив на дървесина и биомаса. То може реално да повлияе върху намаляването на сечта на местни видове и запазването на екологичния баланс в природата, като в същото време увеличи дела на легално добиваната дървесина, подпомагайки по този начин развитието на различни отрасли на индустрията, енергетиката и селското стопанство, както с добив на качествен материал, така и с разкриване на работни места. Световният опит в плантационното отглеждане на бързо растящи видове доказва, че потенциал за подобна алтернатива притежава дървесният вид пауловния. Пауловният е бързо растящ вид, който произхожда от Китай. В родината си той е култивиран и отглеждан за стопански цели повече от 2000 години. Ценени заради висококачествения си дървен материал и оханните цветове, пауловниевите дървета биват използвани в различни сфери от бита, аграрното стопанство, строителството и индустрията. Основна характеристика на видовете от род пауловния е техния бърз растеж. При добри грижи само за 7-10 години пауловнията може да достигне размери оптимални за добив на дървен материал. След отсичането им, от развитата коренова система покарват нови издънки, които се развиват с бързи темпове, без да е необходимо презасаждане. Напълно развитата пауловния достига височина до 18 метра, като при идеални условия средно годишно нараства с около 2,5 метра. През последните 2 десетилетия са проведени много изследвания, които доказват способността на пауловния да извлича нитрати, тежки метали и други замърсители от почви, замърсени с животински и битови отпадъци или нитратно замърсени отпадъчни води. По-настоящен в Китай се отглеждат плантационно над 1,2 милиарда броя пауловниеви дървета. В Австралия, Нова Зеландия, Централна, Южна и Северна Америка също има изградени традиции в прилагането на програми за експанзивно засаждане. Интересът към отглеждането на пауловниеви насаждения нараства с бързи темпове през последното десетилетие и в много страни от Южна, Югоизточна и Централна Европа. В България отглеждането на един от подвидовете – пауловния томентоса е регламентирано през 2009 година с наредба номер 2 за залесяване и инвентаризация на горските култури, заменена през 2013 година от наредба номер 2 за условията и реда за залесяване на горски територии и земеделски земи. Популярността на пауловниевите насаждения на територията на България расте ежегодно с бързи темпове от 2010 година насам. Интерес към отглеждането на бързо растящия вид проявяват както дребни земеделски стопани, така и по-крупни български инвеститори, а също така все повече частни лица, ландшафтни архитекти, производители на биогорива и пелети. Поради все още началния етап на плантационно отглеждане на вида в България, липсва захранване на пазара с добита у нас дървесина. До момента са извършвани само частични експериментални сечи, които показват много добър потенциал за отглеждане на вида у нас. В експериментални размери е и добивът на биомаса, но изследванията на материала от нея отчитат висока калорийна стойност при изгаряне, както и висока хранителна стойност за приложение в животновъдството.
С оглед перспективите за добив на зряла дървесина в рамките на следващите 5 години, както и плавното нарастване на броя на насажденията, съществува изразен интерес у български и чужди инвеститори за изграждане на дървопреработвателни предприятия с затваряне на цикъла на производство. Дървесината от Павловния е с уникални качества, поради което я наричат алуминия на дървесината. Притежава ниска маса, голяма здравина и малък коефициент на свиване. Устойчива е на разцепване, надраскване, изкривяване и гниене. Притежава 2 пъти по-висока температура на възпламеняване спрямо дъбовата дървесина, например. Запалва се при температура над 420 градуса. Поради тази причина зад граница се използва широко за производството на удобни къщи и офиси с висока степен на изолация, за декоративни конструкции и изработка на художествени изделия. Поради високата и влагоустойчивост се употребява също за изработката на корабни конструкции, дъски за сърфиране и така нататък. Притежава добри акустични свойства, поради което намира приложение и за направата на музикални инструменти. Цената на пауловниевата дървесина на световните пазари е между 3 и 4 пъти по-скъпа от тази на дъба и иглолистните видове. Биомасата, клони и листа от пауловния може да се прилага успешно за директно изгаряне за получаване на топлинна енергия, за производство на пелети за когенерация, като алтернатива на дефицитния за страната силаж от царевица при производство на биогаз. Възможно е и приложението и като субстрат за получаване на горивен газ при пиролиза, на течни горива, в това число и при производство на етанол. Предвид факта, че световната нужда от биомаса като енергоносител и на етанол като частичен заместител на горивата расте, а в перспектива употребата на зърнени култури за производство на енергия ще изостря все повече проблема с прехраната на населението. Използването на алтернативи като пауловния за биомаса могат да предложат поне частично решение на този проблем. Отглеждането на пауловниеви насаждения за добив на дървесина може да бъде благоприятно съчетано и с интеркропинг, т.е. със съвместно отглеждане на други земеделски култури като царевица, соя, грах, ечемик, зеленчукови или лекарствени продукти и други. Това прави добивите значително по-високи, тъй като пауловнията подобрява структурата на почвата и изсмуква влагата от по-дълбоките слоеве на почвата, като я прави достъпна за селскостопанските култури. В животновъдството зелената листна маса се използва като фураж за преживни животни, зайци и други домашни животни. Особено полезна е пауловнията за пчеларския бранш, поради богатите и медоносни свойства и отличните качества на меда, добиван от нея. Поради голямата си листна маса, пауловнията абсорбира на единица площ между 5 и 10 пъти повече въглероден двуокис в сравнение с други растителни видове. Кислородът, отделян само от едно развито дърво, е около 13 кг дневно, а експертни анализи сочат, че насаждения от пауловния пречистват въздуха от прах и токсични газове. Насажденията от пауловния в градска среда намаляват замърсяването на въздуха до 80%. Допълнителен плюс е, че пауловния се развива нормално в замърсени райони, където много други дървета загиват. Добре развитата, макар и сравнително плитка коренова система на вида спомага за подобряване структурата на почвата, а свободно падащата листна маса в края на всеки вегетационен цикъл е естествен протектор срещу почвената ерозия и надежно средство срещу засушаването. Не на последно място, контролираното плантационно отглеждане на вида е възможност за производство на голямо количество биомаса, необходима за енергетиката. Чрез този механизъм се постига косвен, но значим ефект за опазването на местното биологично разнообразие, тъй като се ограничава изсичането на горите и се запазва естествения баланс на видовете в екосистемите.
Освен всички изброени позитивни страни, плантационните грижи за бързо растящите пауловниеви насаждения могат да бъдат дискутирани и в посока на различни възможни негативи или предизвикателства, свързани с отглеждането им. Едно от тях е, че за интензивния им растеж е необходима висока почвена влажност, която трябва да се гарантира чрез поливен режим или капково напояване през първите 2 години от развитието на насажденията. Второто е, че видът е слабо издържлив на ниски температури, като тази тенденция отново е по-силно изразена през първите сезони от растежа. Това прави неподходящо отглеждането му в региони с надморска височина над 700 метра, както и рисково отглеждането му в региони, където има продължително задържане на ниски зимни температури. Поради тази причина се препоръчва отглеждането на хибридни видове, добити чрез метода на тъканните култури, какъвто е видът шантонг. Те са студоустойчиви и по-подходящи за географските и климатични условия на Балканите. Третият възможен негатив е доказаната инвазивност на вида в региони с тропически климат. Следва да бъде отбелязано обаче, че поради климатичните особености на България, у нас, както и в другите европейски страни, не се наблюдава инвазивно поведение на вида, поради диапазона на годишните температурни амплитуди. Препоръките за отглеждане на студоустойчиви хибридни видове, които не могат да се размножават чрез семена, също допълнително редуцират тази потенциална опасност. Контролираното плантационно отглеждане на пауловниеви насаждения има както своите силни, така и слабите си страни. То няма как да бъде панацея за всеобхватно решаване на проблемите, свързани с опазването и устойчивото ползване на околната среда. Но при всички случаи то може да бъде добра алтернатива за редукция на сечта в естествените гори с местни видове, което не отменя нуждата от мащабни залесявания с местни видове. То може да бъде и добра алтернатива за осигуряване на работна заетост в различни сфери от икономиката. Именно поради тази причина проектът Пауловния – една зелена алтернатива набляга на важността от максимална информираност по темата, чрез подлагане на открити дискусии на различните гледни точки към нея. Изразяването на позиция и отношение към повдигнатите чрез този проект въпроси от страна на държавните институции, неправителствените организации и представители на широката общественост и бизнеса е от изключително важна роля не само за постигането на по-голяма осведоменост, но и за изграждането на ефективни, разумно обмислени стратегии за прилагане на този алтернативен подход в бъдеще.